Беновска пита. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Горещото издание на Беновска пита днес, 16 октомври 2016 година, продължава със следващите кандидати за президент и вицепрезидент. Това са господин Румен Гълбинов и госпожа Веска Волева. Съобщавам ги по старшинство. Независими кандидати за президент и вицепрезидент, заповядайте. Госпожо Волева, много ми е драго. Заповядайте. Настанете се до мен близо. Господин Гълбинов, заповядайте. Добър вечер. Седнете. Разположете се. Веднага да ви попитам. Вие сте познати на неопределен кръг общество. Не толкова популярни, колкото част от другите политици, които се явяват или други звезди и така нататък. Не влизаме в такива формати. Кое е най-важното, което може би ще изтъкнете като свое предимство или като свой недостатък? Може би това, че не сте толкова обременени с история, ви прави по-силно. Ако аз трябва да говоря, госпожа, това, че сме независими. Така. И това, че не сме обременени с партийни изисквания и с партийни тежести, защото вие сама казахте, че другите са познати. Защо са познати? Защото седят за тях партийни апарати. И тези партийни апарати, колкото са добри за популяризирането на един или двама кандидати, те са, според мене, тежест за бъдещата работа на кандидатите. Добре, веднага почвам да ви задам директни въпроси. Господин Гълбинов, как бихте се описал вие? Кой сте вие? Какво трябва да знае избирателя за вас, за да ви повярва? Кратко, стегнато и атрактивно. Казвам се Румен Гълбинов. Значи двете ми имена, през има и фамилия, са едно и също. Това го чуваме. Работил съм повече от 20 години в областта на икономиката, банките и финансите. Учил съм и съм работил в България и извън България, в Съединените щати, в Англия, в Австрия. В момента какво се занимавате? В момента пак се занимавам с това, с което се занимавал цял живот. Кое е това? Икономика и финанси. Къде? Имам си две фирми. Едната е в България, другата е извън България. Какво правят тия фирми? Най-общо казано, занимава се с финансови консултации, с операции на международните пазари, застраховане, презастраховане, нещо, което е много интересно. С Корпоративна търговска банка има ли сте взаимоотношения? Не, нямам. Нито съм бил клиент, нито имам пари там. Но това, което се случи, между другото, с Корпоративна търговска банка, и добре е, че го задавате този въпрос, е нещо ужасно. Нали, значи, България претърпя... Финансист, да го нарече, ужасно не е най-добрата квалификация. Не, така е, защото още не е приключил. Ние не знаем последиците, още пълните последици на това. Добре, и те първо ще ги разбираме. Защо хората трябва да ви вярваме? Ние, защо аз, например, как ще ме спечелите да гласувам за вас като президент? Отричам се от някои от кандидатите или ги харесвам, защото, примерно, познавам онези, които ги издигат и респективно тях харесвам или не. Политическите им партии, коалиции и така нататък. На вас защо да ви се завели избирателя? Имаме няколко основни каузи. И първата от тях, това е борбата с корупцията. Коя я имаме? Вие двамата с госпожа Волева? Значи, двамата с госпожа Волева имаме като основна кауза, например, борбата с корупцията. И то по начин, по който се борят в Румъния. Конкретно, по начин, по който се борят в Румъния. Нито една политическа партия, нито една политическа партия в България не се бори с корупцията ефективно. Няма ефективни присъди, няма хора в затвора. Няма министри осъдени, няма депутати. Така, вие защо харесвате румънският модел, господин Гълбинов? Да, той е ефективен. В момента му задам въпрос. Той е ефективен. Привърженик ли сте на реформаторския блок и на Радан Кълев и на Моника Макове? Не, не коментирам нито една от тези партийни. Не коментирате, кажете ми да или не организации. Не съм. Ние сме независими и сме привърженици на това, което ние правиме. Добре, госпожо Волева, вие сте известна сред обществото като юриста, който брани слабите, беззащитните, обикновените хора от произволите на банковите, от банковите произволи, от налагането на непосилни лихви и така нататък. Кажете, какво трябва да знаем ние за вас? Вие трябва да знаете за мене, че във връзка с работата ми, с характера ми, с цялостната ми дейност, аз съм застанала за това
монополите, говоря за банките, говоря за топофикация, електрификация и така нататък. Напоследък виждате какво става и с петролните продукти. Въпреки, че това винаги е било. Аз даже не мога да коментирам защо е това решение на комисията, защото това беше видно... На КЗК ли имате предвид? Да, защото това беше видно от години наред. Нека да кажем само за зрителите и слушателите, да. Това не е решение, това е становище на комисията за защита на конкуренцията, че може би съществува картел, между само да го изясня. Между дружествата Лукойл ЕОД, Еко България АД, Шел България ЕАД, ОМВ България ОД, НИС Петрол ЕОД и Петрол АД. Това сега преси да се това е първата лястовица, която казва нещо в българското обществено пространство по този въпрос. Аз бях първата, която говорих за банките, че банките всъщност са един картел, обаче картел подпомогнат от нашето лошо управление, от нашето лошо законодателство, от нашия несъстоятелен парламент, защото те са много по-улеснени в картела, тъй като закона им позволява какво това нещо. Какво успяхте да постигнете обаче като резултат? Кажете, знаете ли какво успях да постигна? Успях да постигна това, че от 10 години се занимавам и хората разбраха, че са лъгани. Защото знаете какво е партия държава? Ето сега един представител на партията, която управлява абсолютно всичко в нашето общество. Който е един представител? Ами, господин Цветанов, който казва най-добрата, единствената и така нататък. И какво да казва? Кажете ми, в коя област друга партия управлява в държавата? Сега трябва да вземат и последния рубеж, който е президентството. Те го имат в момента. Те го имат, да, и ще продължават да го имат. Чакайте, госпожо, кажете говоря, ми, само кой секунда. Ще бъде опонента на тази партия и ще каже, че нещо в управленските решения не е така, е различно. Два въпроса. Да. Цветанов, критикувате го. ГЕРБ. Има ли 10 изборни победи на последните 10 вида, да не ги изреждам по видове, избори? Нали знаете, не, че властта дай, се възпроизвежда. Властта се възпроизвежда. Аз ще се върна в това, не, което не знам. Каза... Има ли ги? Фактически, вие сте юрист. Говориме сега в момента. Има ли ги тези победи или не? Аз не считам, че това са честни победи. Така. Защо не считам? Защото когато ти си на власт, самата власт те възпроизвежда. Защо? Ще дам един пример. Аз никога не мога да си позволя и Румен Галабинов, и който и да е от малка партия, и който да е извън управлението, да си позволи зала Арена Армеец с 100 гайди и да дойде правителството да го рекламира. Е, може би, ако се разраснете, ГЕРБ вече няма на 9 години, госпожо Голева. ГЕРБ госпожо е на 9 Беновска. Години. Значи, народа е засипван с реклама, която в края на краищата му изиграва лош номер. Не говоря, да не се връзва, госпожо Воля. Моля? Да не се връзва. Както се връзват и на банковите договори. Що не се считат договорите, като подписват? Ами не е точно така. Затова има закон за защита на потребителя, защото потребителя не може да разбира от всичко. Искам да ви кажа, че даже когато аз започнах да се занимавам с това нещо и навлязах в тази материя, разбрах, че е много лесно да излъжи, защото тя е малко по-специфична, защото са дадени предимства законови, защото не може, както в картела при горивата, ти не да злоупотребяваш с това... картел още. Добре. Значи не може ти да злоупотребяваш създадени ти права и включително и закона да ти дава право ти да злоупотребяваш. Добре, ден, госпожо Валенца, вие сама даже си създадохте антиреклама или пък вид реклама. Сега ви ще преценим. Сега ще ви кажа, момент, господин Галбинов. Имате, казвате, че не можете да съберете 15 000 души в зала Арена Армеец. Аз нямам пари за това нещо. И пари нямате да ги платите и нямате 15 000 души. Или тие 15 000 колко души гласуват за вас? Госпожо Беновска, тия 15 000 души са докарани с рейсове, на тех им са им дадени закуски, съответно, може би, някакви привилегии, да кажем, докарани от провинция и така нататък. И ние всичките това нещо го знаем. Всички знаем това. Има една неравнопоставеност между независимите кандидати и партийни. Никой няма да тръгне да си отдели време и да дойде на някого на предизборното мероприятие, само защото го уважава. Това се отнася и за ГЕРБ. Не е вярно. Да, 90-та година, 89-та, не сте ли ходили вие? Аз съм ходила. Не съм ходила и никога. И с малките си деца на митинги на СДС. 90-та година беше нещо друго. Ние се изродихме и се превърнахме в предишната държава с партията Майка. Ние вече на 25-та година сме същата държава, с една партия единствена, която управлява всички области на живота. И кой е виновен за това?
Ами кой е виновен за това? Аз не мога да обвиня себе си, не мога да обвиня вас, не мога да обвиня никой. Що знаете ли кой е виновен? Да. Мога да ви да кажа, господин Лавен. Виновен е партийният модел на демокрация, който се утвърди, ама не... Ама това е партокрация. Ще е съгласие, господин Галабинов, ама стига сега вече. Сега ще ви кажа, стига толкова партокрация. Дайте директна демокрация. Директна демокрация с референдуми. За всички важни въпроси, референдуми. Ама къде? Аз много се радвам, че има сега референдум. Къде е народа? И точка първа от референдума е мажоритарния вот. Къде е избирателя? И ако това мине директно, тогава ще видите, че може би хора като нас и други такива, които са непартийни кандидатури, те първа ще печелят. Не се правете, хората, че не ме чувате. Питаме хората господин не искат вече партии. Кой утвърди? Стига партокрация. Кой утвърди партокрацията? Кой Иван Драган? Системните партии, които са деца на партията избра, майка. Кой ги избра, господин Галабинов? Никой не ги избра. Аз пак, никой не ги избра. Къде сме ние избирателите? Никой не ги избра. И вие знаете, че това малцинствата, на които им се дават по съответните нали, пари и всички това го знаеме. Те са съответно тези, които избират. Аз за това считам, че трябва да има задължително гласуване, защото ще намали тежестта на купените гласове. Колкото и да си говориме, купените гласове добре, съществуват. Вие като президентска тройка, влизате в, да речем, в президентството. Как ще се преборите с партокрацията, с купените гласове на циганите, с злоупотребата на монополите? С какви средства, без общи приказки, кажете ви първо, второ, трето действие? Първо законодателство. Какво? Първо законодателство. Върховенство на закона. Върховенство на закона. Е. Лафове са ставили това. Не са лафове. Не са лафове. Ето пак се връщаме към този един текст, който как дава право на как ще сървите върховенство на закона? Висшия съдебен съвет, сега разширявам кръга. Вие мислите, върховенство на закона е с да и не ли? Не. И не е това. Не. То е поредица от действия, които постепенно ще доведат до това. В момента, аз ви казвам, ние като държава деградираме. Как ще спрете купуването на ромските гласове? Зададох ви... С ефективни присъди в... Значи аз няма съда... да ходя да бия ромите един по един. Аз ви казвам, това са поредица от действия, когато ти си доказал, вие че можеш нещо да направиш. Вие нямате законодателна инициатива като президент и вице-президент. Какво напротив? Имате законодателна инициатива. Президента законодателна може инициатива. Да прави предложение няма... за законодателна инициатива и с обращение в Народното събрание да връчи на съответните парламентарни комисии предложение за законодателна инициатива. Ами кой не ви послуша? А те вече, защо? До сега защо не го е правил сегашният президент? Или го е правил за някои неща, но за други аз не? Аз не ви заличавам, аз просто се мъча да ви вкарам в схемата на правомощията. Не е толкова безнадежден случай. Така, не да, е толкова правомощията са много по-широки, отколкото излежат на пръв поглед и това, което е ограничено от Конституцията. Защото президентът е избран мажоритарно и той може много повече да постигне от конкретните фактологични неща. Той може да направи обращение, той може да изисква, той може да вменява определени изисквания, ако щете морални даже, ако щете морални. Защото вие... Купуването и продаването на гласове е престъпление.